Vážený pán námestník ministra, Ваша ексцеленция, пан veľvyslanec, уважаеми представители на задграничните институти, акредитирани в Словакия, vážení predstavitelia slovenských spoločenských a štátnych inštitúcií а ešte aj zahraničných. a zahraničných. Дами и господа, много бих искал да ви приветствам с добре дошли. Dámy a páni, chcel by som vám povedať, vítajte u nás. С хубавото българско добре дошли в Българския културен институт Братислава. Krásnym bulharským vítajte u nás v priestore nášho strediska. И да споделя с вас голямата радост, която имаме днес. A podeliť sa s vami o veľkú radosť, ktorú dnes oslavujeme. Това, че въпреки голямата и много натоварена програма, To, že aj napriek veľmi ťažkému programu господин министърът на културата на Република България, професор Георги Костов, pán minister kultúry Bulharska, pán doktor Georgi Kostov, господин Георги Константинов, заместник министър на културата на Република България, a pán Georgi Konstantinov, námestník ministra kultúry Bulharska, намериха време да ни удостоят с присъствието си. našli čas, aby nás poctili svojou prítomnosťou. Аз няма да говоря дълго, само ще ви открия една тайна, Nebudem dlho hovoriť, len vám poviem tajomstvo, която днес вече не е тайна. ktoré od dneska už nie je tajomstvom. С тази изложба ние откриваме дните на българската култура в Република Словакия. Touto výstavou my otvárame Dni kultúry Bulharskej republiky na Slovensku, Център на които ще бъде празникът на славянската култура и писменост 24 май. Stredobodom ktorých bude Deň slovanskej písomnosti a kultúry 24. maj. Това е българският празник на свети Кирил и Методий. To je bulharský sviatok svätého Cyrila a Metoda. Тъй като всички добре знаем, че в Словакия също много тържествено се чества този празник. A pretože my všetci veľmi dobre vieme, ako sa to oslavuje aj na Slovensku, Само че 2 месеца по-късно, aj keď 2 mesiace neskôr, Българският културен институт ще се постарае да Bulharské kultúrne stredisko urobí všetko možné, за да свърже тези два празника и по този начин aby spojilo tieto dva sviatky a týmto spôsobom да допринесе до още по-голямото сближаване на двете култури. pomôcť väčšiemu zblíženiu medzi našimi dvomi kultúrmi. С ваше позволение, господин министър, бих искал да ви помоля да споделите с нас няколко думи относно тези неща. Ak mi dovolíte, pán minister, chcel by som vás poprosiť pekne, aby ste nám zdieľili pár slov o tejto výstave. Уважаеми господин посланник на Република България, професор доктор Иван Славов. Vážená excelencia, pán veľvyslanec Bulharskej republiky na Slovensku, Скъпи колеги и vážení приятели на kolegovia българската културна политика, на българското изобразително изкуство. a priateľa bulharskej kultúrnej politiky, bulharského výtvarného umenia. Аз ще продължи и ще кажа още една тайна на днешния ден. Ja budem pokračovať vlastne a poviem ešte jedno tajomstvo, čo sa dnes odohralo. Тази сутрин с моя словашки колега, професор Иван Худец, ние подписахме културната спогодба между двете държави. Dnes ráno s mojím kolegom zo slovenskej strany, pánom ministrom Hudcom, sme podpísali kultúrnu zmluvu medzi našimi dvoma štátmi. Струва ми се, че с това ние доведохме и слънцето над този красив град. Zdá sa mi, že tým sme priniesli aj slnko do tohto krásneho mesta. Това слънце, което личи в картините на тези наши прекрасни художници. To je presne to slnko, ktoré sa dá vidieť v týchto krásnych obrazoch našich umelcov. Аз искам да благодаря специално на техния менеджер, ще кажа импресарио, тъй като аз съм музикант. Chcel by som Господин Балабанов. poďakovať pánu Balabanovi,
Povedal by som ich impresáriu, pretože ja som hudobník. Председател на фундацията Мадарски конник. Predseda nadácie Madarský jazdec. Смятам, че той е една от главните причини, заедно с Министерството на културата и колегите, начало с господин Илиевски от нашия културен център, тази хубава изложба да бъде сега открита в днешния ден. Myslím si, že pán Balabanov spolu s pánom Ilievom, ktorý je riaditeľom Bulharského inštitútu, že sú hlavnou príčinou na to, aby dnes sme boli všetci tu. Забелязвам колко са близки връзките между нашите две народа и колко е близка тяхната душевност. Všímam si, aké blízke sú naše vzťahy medzi našimi dvomi národmi a aká blízka je ich душевност. Бих се радвал тези картини да ви развълнуват и да окажат също въздействие, както оказаха при нас, защото те бяха първо в изложбата на Министерството на културата в България. Bol by som rád, ak by vás tieto obrazy tiež zrušili a aby na vás okázali presne takýto dojem, ako u nás v Bulharsku na Ministerstve kultúry. Нека да ни е честита, пожелавам ви приятно гледане. Takže vítam vás a želám vám príjemný deň. Дами и господа, разрешете ми сега да помоля господин Балабанов да представи нашите колеги и гости, тримата художници. Всъщност те са четирима. Dámy a páni, dovolte mi, aby som odovzdal slovo pánu Balabanovi, aby predstavil 4 výtvarníkov. Vlastne momentálne ich je 3. Jeden neprišiel. И да сподели за съдържанието и смисъла на изложбата. A podeliť sa s nami o zmysle tejto výstavy. Нека се páči. Уважаеми господин министър, Vážený pán minister, посланник, Vaša уважаеми дами и excelencie, pán господа, veľvyslanec, dámy a páni. изключително щастлив съм, че мога от името на фундация Мадарски конник да представя тези 4 прекрасни художници, Je pre шуменски mňa художници. cťou, že môžem vám reprezentovať týchto 4 šumenských výtvarníkov. Фундация Мадарски конник, чието съществуване и дейност са свързани с една от най-значителните културни ценности на България, скалният релеф край Мадар от 8 век, представя 4 български художници. Румен Михайлов, Красимир Арсов, Петър Димов, Валери Желязков живеят и работят в Шумен, град с отдавнашни културни традиции, но се осъществяват като творци не на едно място в България и в чужбина. Не случайно фундацията е избрала тези творци. В тяхното изкуство съществува връзката с древността, с историята, с митологията и художествената традиция, които са интерпретирани по модерен начин и са превърнати в изразителни пластични знаци и символи, носещи универсално значение и дълбок смисъл. Фундация Мадарски конник се интересува от подобно творческо отношение в изкуството и се стреми да го подпомага и представя пред публиката. 4 bulharských výtvarníkov. Rumen Michajlov, Krasimir Arsov, Petar Dimov a Valeri Žeľazkov bývajú a pracujú v Šumene. To je mesto s dávnymi kultúrnymi tradíciami, ale sa uplatňujú ako umelci v rôznych miestach v Bulharsku a v zahraničí. Nie je náhodný fakt, že si nadácia vybrala presne týchto umelcov. V ich umení je prítomné nadväzovanie na minulosť, dejiny, na umelecké tradície spojené s mytológiou, ktoré sa interpretujú moderným spôsobom a menia sa na výrazné plastické znaky a symboly, ktoré nesú univerzálne významy a hlboký zmysel. Nadácia Madarský jazdec sa zaujíma o podobný tvorivý vzťah k umeniu a snaží sa ho podporovať a prezentovať publiku. С изящни форми и нейните ефекти съчетава чистата скулптурна пластика с декоративни и орнаментални елементи, търси изразителния силует и символичното движение в бронзовите си творби. Bronzové plastiky Rumena Michajlova v svojom expresívno-emocionálnom štýlu
kombinujú mytologické a obrazotvorné, paradoxné a surreалистические, иконические. Идоли, центрични, ясни, чисти, като структура, отправят мисълта и чувствата към празнично ритуалното тайнство на древни езически мистерии и култове, към стабилната и хармония на важни и висши истини. Символичните сцени на този художник, изградени от съчетаването на декоративност, конструктивизъм и наивност, поставят човека и природата в някакъв загадъчен надреален свят, където древното и модерното звучат в един общ универсален ритъм. V svojich polychromových maľbách Krasimír Arsov uvádza diváka do príťažlivého pásma tajomného a magického. Jeho neobyčajné znaky idoly, centrické, jasné a štruktúrne čisté, posúvajú myšlienky a city k sviatočno-rituálnemu tajomstvu starobilých pohanských mystérií a kultov smerom k stabilite a harmonickosti dôležitej vyššej pravdy. Vybudované na jednote dekoratívnosti, konštruktivizmu a naivistickosti, symbolické scény tohto výtvarníka určujú polohu človeka a prírody v tajomnom, nadrealistickom svete, v ktorom starožitné a moderné zniejú v jednotnom univerzálnom rytme. Петър Димов търси в картините си устойчивите, трайни и ясно определени категории и значения и затова се обръща към старата национална художествена традиция. В стила му са вплетени елементи от народната дърворезба, от иконния примитив, от средновековната сграфитокерамика и от фолклорната орнаментика. В своята навистична образност художникът мечтае за една ясна, опростена и подредена картина на света, където важните за него ценности – мъжът, жената, децата и домът, духовникът и храмът, животните и природата живеят в някаква смирена и съдбовна вселенска обвързаност. V svojich obrazoch Peter Dimov hľadá trvalé, nemenné, presne určené kategórie a významy a preto v nich nadväzuje na národnú umeleckú tradíciu. V jeho štýle sa preplietajú prvky národnej drevorezby, ikonického primitívu, stredovekej sgrafitokeramiky a folklórnej ornamentalistiky. V svojej naivistickej obraznosti výtvarník sníva o jasnom, zjednodušenom a zariadenom obraze sveta, kde dôležité pre neho hodnoty, muž a žena, deti a domov, duchovní a kostol, zvieratá a príroda žijú v akomsi tichom a osudovom vesmírnom vzájomnom spojení. В своите изящни бронзови пластики Валери Желязков открива пристрастието си към елегантната, аристократична изисканост на формата, към нейните странни и понякога неочаквани метаморфози, към прецизното, почти ювелирно моделиране. Неговите любими крилати същества носят в себе си метафоризъм, който понякога звучи в трагичен или в ироничен контекст. Включването на мотиви и фрагменти от античното и тракийско изкуство и от средновековната иконопис показват интерес на този художник към образното интерпретиране на исторически, митологични и традиционно-културни знаци. Vo svojich elegantných bronzových plastikách Valéry Žeľazkov odhaluje svoju zaujatosť voči pôvodnej aristokratickej uhladenosti formy, jej neobyčajným a niekedy aj neočakávaným metamorfózom, precíznom a takmer klenotníckom modelovaní. Okrídlené tvory ním obľúbené sú nositeľmi metamorfizmu, ktorý občas nie v tragickom alebo ironickom kontexte. Začlenenie motívov a fragmentov z antického a trackého umenia a zo stredovekej ikonografie je prejavom zaujatosti toho výtvarníka
oblasti obraznej interpretácie historických, mytologických a tradične kultúrnych znakov. Надяваме се, че изложбата на четирмата български художници ще даде възможност на словашките ценители да се срещнат с определени страни на българското художествено мислене, да усетят един южен творчески темперамент, който е чувствителен към сложните тонове на човешките състояния и отношения и заедно с това е отворен към универсалните категории и истини за света. За нас и за представените художници е чест, че изложбата се осъществява в Словакия, чието големи съвременни художници са добре известни и високо ценени в България. Изложбата стана възможна благодарение на любезната покана на Българския културен институт Братислава, за което и към когото отправяме нашата гореща благодарност. Dúfame, že výstava diel štyrov bulharských výtvarníkov poskytne slovenským znalcom umenia možnosť stretnúť sa s určitými stránkami bulharského umeleckého myslenia, pocítiť južný tvorivý temperament, ktorý je vnímavý voči zložitých tónov ľudských stavov a vzťahov a spolu s tým je otvorený aj k univerzálnym kategóriám a pravdám sveta. Pre nás a pre predstavovaných výtvarníkov je cťou, že sa výstava prezentuje na Slovensku. Veľkí súčasní slovenskí výtvarníci sú dobre známi v Bulharsku, kde si získali aj vysoké ocenenie. Táto výstava bola uskutočnená vďaka láskavému pozvaniu Bulharského kultúrneho strediska v Bratislave, ktorému by sme chceli vyjadriť naše úprimné poďakovanie. Уважаеми дами и господа, Vážené dámy a páni, аз от своя страна, от името на Българския културен институт и от името на нашите гости, художниците от България, zo svojej strany menom Bulharského kultúrneho strediska a výtvarníkov, ktorých tu prezentujeme, бих искал специално да благодаря на господин министър Худец by som sa chcel veľmi pekne poďakovať pánu Hudcovi за благопожеланията, които ние получихме в една красива телеграма. za gratulácie, ktoré sme dostali v krásnom telegrame. И понеже при нас е традиция да представяме не само едно изкуство, A pretože u nás je tradíciou predstavovať nielen jedno umenie, бих искал да ви поканя горе в залата на института, chcel by som vás pozvať na vyššie poschodie, kde je sál nášho strediska, където ще можете да се срещнете с творчеството на най-големият български композитор, kde budete mať príležitosť stretnúť sa s tvorbou najväčšieho bulharského skladateľa Панчо Владигеров, Панча Владигерова, в изпълнение на пианистката Василена Вербовска и цигуларката Таня Неделчева. Takže budete môcť počuť klavírisku Tatianu Nedelčevu a huslistku Vasilenu Verbovskú. Ще чуете пиесата "Песен за цигулка и пиано". A budete môcť počuť skladbu Piesен pre klavír a husle. С ваше позволение, господин министър, аз мятам, моето мнение, че това е една от най-красивите пиеси, написани в българската музикална литература. Ak mi dovolujete, pán minister, ja pokladám túto skladbu za jednu z najkrajších skladieb napísaných bulharským skladateľom. Ако ме разрешите да допълна, господин директор, Ak mi dovolíte, aby som това е vás патриарха на dovolil, българската музика, Панчо Владигеров. Панчо Владигеров je patriarchom И за вас, гражданите на Братислава, има един изключително интересен факт. bulharskej hudby a pre vás, obyvateľov Bratislavy, За първ път неговата опера с исторически сюжет "Цар Калоян" jeho opera s historickým námetom Car Kalojan е била поставена извън България в Братислава bola postavená mimo hranice Bulharska v Bratislave през 1938 v година roku 1938 и от тук за пръв път е била излъчена чрез радиопредаване за Европа и Америка. a vtedy bola tiež vysielaná aj pomocou rozhlasu po Európe.
Аз бих само, ако позволите, да допълня, че все пак той е шуменец и ние сме шуменец. I dovolili, tak doplnil by som, že pán Čo Vladigerov pochádza zo Šumenu a my sme tiež zo Šumenu. А след изпълнението ви каня при чаша вино, A po skladbe vás pozývam na 3 sklenke vína. да можете да разговаряте и лично да се срещнете. От Шумен ли е виното, защото се слави също с хубаво вино? Да, извинявайте се. И коняк. Хубаво Šumen je шуменско tiež вино. slavný dobrým vínom. Нека се панчи. Дайте Господи, обаче се умяха да дойдат. Изпитай го!
Ето с Петър. Ваню, този кадър да ми споделиш така. Към мен гледай ми се смилой. Славянска кръв. Thank you.
Как ще водиш? Трябва да дадеш кутиите там направо. Ако знаеш... Не, това не е правилно. Не е отреда. Много е добре, много е добре, много е добре, много е добре. Вижте, за тях сега е интересно да чуят артистите какво ще кажат. С него искат да контактуват. Красавство. Сега се разправяме. Няма ли Няма. Шуме. Рода Вестарко, мой бюро. Значи да видим че това беше